Здравейте и добро утро, приятели. Кажете добро утро. Добро утро. Разпахте ли се? Добро утро. Ели да е малко спина. Отидохме да хапнем набързо круасани. Сега се запътваме към центъра. Нещо, което на мен нещо ми направи впечатление за хората тук в Италия, големия град, е, че са доста недружелюбни, както в малките градове. И вчера, когато... Много изнервени. По-скоро са изнервени. Някакви такива. И вчера, когато снимах ресторанта, там където ядохме пица и лазаня, имаше един, който го питахме за маса и ние му казваме колко човека сме и ни пита вътре или вънка. И ние му казваме за вънка. И почва да извика. Експириенсът опита днеска на Ади, който получи какъв беше. Кое? Ами за това къде се случи днеска с недружелюбните хора. Недружелюбните изнервени се вижда, че сме... Не, двете случки. Двете случки не са приятни. Просто викат. Ама разкажи. Подробно ли? Да. Толкова много. Накратко, италианците тук не са хубави хора. Не ми харесват северната част. Южната част са по-дружелюбни. Тук са много зле. Да. Тук ти викат и ти се зъбват, което е много странно. Все едно си виновен, ама те те виждат, че си турист, може би заради това, да. Има много туристи, много емигранти и явно не ни харесват толкова много. Може би. Ама, що да ни харесват, не знам. Ние идваме, посещаваме тяхната страна, правим им сметки, то не малко сметки. Ама и тя, откъдето виж идва. Аз си казвам, примерно, нали, три с крем да ми даде и тя почва да ме пита нещо друго. И аз питам вас, кой с по-иска. И тя вижда, че тя си говорим на български, прави ми опашка и почва да се ядосва. Да. В момента някакви добавки слагат. И забележете колко е синя водата. Яко. Не мисля тук и стена от шоколад. Направо да я оближеш. И вижте как са облечени тук хора, които работят. Много интересно. Уха. Петър, какво мислиш? Мисля, че уличките са много хитри, спретнати, тук е по-спокойно, колкото Тая част. Тая част, да, поне за сега. За сега, да. Хапнахме и ще видим сега къде ще ходим, какво ще правим. Но поне сме хапнали, пинахме кафе, Така е. спокойни сме. И как къде ще ходим? На Лувъра? Да, на Лувъра, да отиваме на Лувъра. И така. И понеже сме група, трябваше да си вземем едно знаменце. Тук една жена прави прясна паста. Да. Тук после можем да дойдем да хапнем. Да Фортуната. Остерия да Фортуната. А ето тук правят много хора паста. Уау! Уау! И поне знаеш, че ядеш прясна паста. Вижте колко са хубави жените и са облечени като от едно време. Страхотно. На някакъв дворец сме тук, ама кой? Ако някой знае да ми каже. Ето го пецата, в който най-много се включва. Здравейте! В момента сме от другата страна, където бяхме с нощта на ще поснимаме. Добре се чувстваме, времето е хубаво, с нас е около 12-15 градуса. Но така, добре. Внимаваме за коли, които карат 200. Да, и много скутерчета. И така. И така нататък.
вече влезнахме в Колизеума, минахме проверка, все едно си на летището. Ама напълно нормално. На такива места не можеш да носиш, например, нож, такива неща. Защото все пак е голямо туристическо място. За съжаление няма как да се шмугна някъде, че да снимам. Малко трудно. Явно там са държали животните, никаква идея. Но нищо се не вижда. Може би трябва да се качим някъде горе. Би ли казал? Трябва да се качим просто на по-хубаво. Да. Не летим червоно надпис. Чакам още да видим всичко. Определено. Игра постоянно изчезва. Заплесват се много. Ето, представете. Пак я няма. Няма блогър номер 2. Така е. Само дето тя снима постоянно, аз не. Може да преправи нещо. Сигурно. И нали iPhone? Тя са някакви ключове на камерата и са влезнали в студията. Никой не. Айди. Казано. Видеоматериала по принцип е... Тя много викат. Видеоматериала по принцип винаги е по-интересен от снимковия материал, защото се виждаш в друга светлина. А тук има много хора. Не иска забравих да се сложа биби крема. Не че забравих, просто не исках. Иначе сега ще ви покажа. Тук има снимка преди как е изглеждал Колизеума. Просто е бил цялостно като кръг. И тук някакви останки. Не знам дали хората знаят, но Колизеума след земетресение е останал половината. Другото е останки. И височината, която виждаме, е различна. А тук хората гледат някакъв филм. За това може би как е построен самия Колизеум. Сега ще продължа и вие да гледате. И тук жената разказва нещо, обаче аз нищо не мога да разбера, защото говори на италиански. Да, така. Половината е било срутено от земетресение, а пък след това, може би Първата и Втората световна война, също има някакви разрухи, а натам също има нещо там. Там е било, може би, нещо като, не знам, нещо за големи животни. Ето. Е там, уния големите камъни, белите, дето се виждат. Мисля, че са били за седяне. Сега сме на Римския форум. Включване, вече съм каталясала. Исках да изобщо да не влизам тук. Искам да кажа, че е много гадно, когато са светли очи и слънцето блести в теб. Буквално нищо не виждаш. Изключено, сега като минах през скенера ми се включи. Активираха. Кое ти е било изкусно? Не, дойде ми това съобщение пропуснато обаждане. Някой мата, който Групата вече всички много изморени, гладни, жадни, пикани се най-вече. И сега ще вървим да ходим да ядем, да заредим, да си починем малко, че много каталясваме. Енергия така да ни дойде. Надявам се да си поседим така поне 2 часа. Че хубаво да починем и после с нови сили може да тръгнем до някъде другаде. Ще видим. А тук търсят заведението, което видяхме одеве, където го правеха паста, да ходим да ядем там. Надявам се плановете да ни се осъществят, защото не е сигурно. Да ядем някъде другаде, важното е да се яде. Това е. Седнахме на това заведение, обаче сега няма жена, която да прави паста, за да ви покажа. Опитах я и е много вкусна. Пеци, ти какво ще кажеш? Казвам, че сега ще я пробваме пастата, но изглежда много така привлекателно, но и със сигурност е много вкусно. Много е вкусно. Аз искам да пробвам. Това ли не пробвай? Да, пробвай първо ти. Как е? Много ли е люта? Не. Дойдохме да видим реката
Тук улицата, интересна розова сграда и групата. И петата ще се първи. Не, няма да се първаме. Знак, доволно, биеричка пихме, морети, паста, голонезе, страхотно беше много вкусно. Сега сме на вечерна. Чакай да питам Ани какво мисли. За кое? Хареса ли ти ресторанта? Яденето? Не. Защо? Пастата не ми хареса, не беше моята паста. Той ресторант го дават в Италия с много добра оценка. Вие? Какво ми хареса ли ти на теб? Окей. Вас няма да ви питам, мадам. Добре. Достатъчно ли те? Такова хубаво? Да. А сега къде ще ходим? Зощи. Сега отиваме на вечерна разходка. Да. Какво ще правим движение? Какво сетим с нещо? Може да седнем случайно по път за прибиране. Случайно Да. кафе. Най се получава. На кафе. Той не отразява. Да, ще седнем на кафе, на цигарата, може и на капучино, може и на чисто кафе. И после на винц. Ще седнем на домашно. Ще видим. В момента. Ще видим. Очаквайте включване. Само да кажа, тръгнахме да ходим за кафе. И, по принцип, нали бяхме казали, че ще търсим кафе и се озовахме в коктейл бар, да. Да, половин час след ресторанта. Те така правят разговарят с храната, покани ги на кафе и то за нашата сметка, кафето вече не работи, предлагат само алкохол, но никой нямаше против, така че всеки също смее. Никой не възрази, че някакъв... Пеца, утре кафе ще пием. Да, речеш капучино. След закуска, зависи къде, пак се обиждат от италянците, защото капучиното... Те са много различни, значи аз знам, че примерно минават 10 км, имат различни диалект, не мога да разбереш какво приказват, примерно. И може ли, как казваш, и това да е така? Да. Така съм чувала. Сега ли осъзна? Супер, че не беше осъзнала преди това. Виждате, ама правят не се напитките. Смисъл да е прецедент, да няма. Да, ма тя не се отива към банка. По-добре се. Много е текст в прозорица и я гледам какво прави. Отида някъде, приключи видеото. Сега ще почне да прави перо. Ето, аз съм сигурна, че ето слага, служи перо, служи лед. И тя нека защо да... Не, смисъл, след рестората... Служи ли да, че алкохол? Служи какви са ръката? И содата видяхте ли как слагат? С пръста. Чакаш, Ние първо това служи ли всичко? Служи ли всичко? Слага украска. Хорица, умаля ми ръката вече, не мога да снимам. Ето сега ще дай много сили почва. Почва другото питие. Това, което тя ви твърде шейкера и сега го сега. Изглежда много вкусничко. Имаме и комплимент. Дали? Да, ето, обърни. В момента го сервирам. Обърни. Чакай! Какво стана? Thank you so much. И после, плюнете, че съм ви довел на... Какво говорихте? Че много са невъзпитани и изнервени, тук са културни начини. За това кафе. Пълници, що ми има по маста, не хвърлят по змията. Сега... Аз просто ги надушвам в такива заведения, така, енергийно ма привлича. Надуши го. Просто тебе. Само да отбележа, че сега ни сервират. Ето, обслужването на ниво. Топ. Какво русини? Какво каза? Може ли е русини? На вас нас. За нас са... Виж как се прави русините. Дигай, назад. Аз искам да видя този.
Грация. Айде! Айде. На здраве, да сме живи и здрави! Айде. Без да пиете. Айде пинете на следващото. Добре. Вкусно, вкусно. Понеже не съм ви показала нощен Рим, сега да го видите малко. Но продължаваме натам. Пинахме си по едно коктейлче и сега се прибираме към апартамента. Оп! И така. Пеца, доволен ли си от капучиното? Доволен съм от капучиното и за наш късмет капучиното го нямаше, но се появиха коктейлчетата и всички бяхме много доволни. Да. И сега, както казах, на пълен корем и душа, така глътка е влезнала. Отиваме сигурно да допием още малко. Прибрахме се в апартамента, казахме, че повече няма да ядем, познайте какво стана. Кое е по-хубаво сега? Всичко е хубаво. Хапваме, пиваме и... Асансьора ни иска да ни качи 4 човека, защото сме надвишили. Сутринта ни качи, но вечерта след толкова хапване ни иска да ни качи. Явно сме надвишили 300 кг. Да, и Ако 4 продължим човека... така, още 2-3 дни ще закачваме само по един човек в асансьора. Иначе намерихме хубаво гинци на промоция, червенко, но да не е самотност, взехме и такива кашкавалчета. Така, да не ни е скучно, нали? Да. Защото това ни е десерта след храната. Общо взето, да не ни е скучно на устата. И така. Трябва да го изкореня това и така. Но за днес влога приключва, защото сме изморени. Искаме да си говорим и няма какво повече да ви покажем. Така и ти. Не, там... Неплатена реклама. Други модели имаше. Мисля, че имаше Аз има възпоследно. Чао!